Скъпи Томи, той надмина всичките ми очаквания, но се боя, че може да попадне в лоши ръце. Изпращам го на безопасно място, където ще се учи да бъде истинско момче. Истински робот-бой. Хаос в детската градина. Ама че гадно, приятел. Не стига, че трябва да ходим на училище, а сега ни карат да преподаваме. Няма да преподаваме, Газ. Ще четем на децата. Ще е забавно. Забавно? Стига! Говориш с Джимен, приятелю. Ръкопашен бой с някоя нинджа-убиец. Това е забавно. Разтегнах си жила. Робот-бой иска чете. Иска чете като истинско момче. Съжалявам, Ро. Не можем да рискуваме да те видят. Робот-бой никога не се забавлява. Горкичкият. Дано не съм го огорчил. Ей, приятел, защо робот-бой не ме замести? Ще ида да се запася с бомбони. Хайде, Марло, дай боичките и на нас. О, слава Богу! Деца, време е за четене с другарче. Всеки си избира другарче. Отивам при моята вярна приятелка, училищния психолог. Другарче, Чичи, моя. Добре, добре. О, те са толкова малки! Сигурно им приличаме на великани! Поклонете се всички на крал Джимен! Шегуваш се с мен! Внимавай, господин Фофар! Внимавай, господин Фо! Зад теб е господин Фофар! По-късно, Фуфър! Давам ти я назаем! Да! Още веднъж, Константин! Моят блестящ ум слиса всички ни! Това е перфектна възможност да заловим робот-бой! Но, шефе, там има дечица! Имаш право! Те са много непредвидими! Константин, към подвижната крепост! Ах, дебелак! Ще сменя хлапето на Томи с мой клонинг! И залавянето на робот-бой ще бъде като детска игра. Не се смей, ако не схващаш шегата. Извинявай, шефе. Толкова е съсипващо да гледаш тези лигави хлапета 2 дни подред! Поне се измъкнахме от алгебрата. Имаш право. Хайде, Мартин, дай ми камиончето. Другарчето ти ще дойде всеки момент. Другарче! Време за четене! Бих искала да остана, но проблемът е... Чао! Да намерим другарчетата си. Намерих го! Другарче! О, другарче! Здравей, Тина. Донесох ти нова книга. Да уловиш рибка. Тина, не! Това са мои неща. Не са за Тина. Пусни го, всепоглъщащ мутант! Ей, Томи, помогни ми! Почакай. Не отивай! Спокойно, ще се върна.
Може да го издърпаш. Ето. Хей! Робот бой, какво правиш? Не браницата! Робот бой играе! Часовникът ми! Робот бой! Ро, стига вече! Веднага се връщай тук! Извинявай, Тина, ще ми върнеш ли батериите? Тина! А уж моето другарче е странно. Да, тя успя! Този ден влезе в историята, защото днес сбъднах най-съкровената си мечта. Робот бой ще бъде мой! Камикадзи! Да! Да! Газ! Да, клонингче! О-о! Робота ли искаш? Ау! Внимавай, господин Фофар! Внимавай, господин Фо! Зад тебе, господин Фофар! Внимавай, господин Фофар! Внимавай! Робот бой! Това е лудост, приятел! Знам! Робот бой, чакай! Защо децата още играят? Изненада! Защо да правя един клонинг, когато цялата група може да бъде далеч по-зла? Атака! Да! Робот бой! Войски, подгответе гранати! Огън! Прекалено много са! И прекалено нервни! Точно така! Какво успокоява хлапетата? Няма да стане! Хо-хо, той си е мой! Песнички! Идеално!
Робот бой, използвай я! Не! Песничките няма да продължат вечно, Томи Търнбул. Така е. Робот бой! Константин, да се махаме от тук. Какво правиш, глупак такъв? Не мога да се концентрирам, като съм притеснен. Нека дърник. Време е за игра. Не! Следващия път ще ни паднеш, робот бой. Когато злото атакува, има само един герой, който е достатъчно смел, достатъчно твърд и, разбира се, достатъчно страхотен, за да оправи всичко. Не съм аз! Това е Генератор Рекс! Следва по Cartoon Network.